Дилъри маркират територии в София, а интернет се превърна в истински онлайн пазар за наркотици. Какви наркококтейли забъркват дилърите? Жега започва сега. Аз съм Любомир Огнянов. Предаването на 8 юни ви показахме мрежата, която дилъри на дрога са изградили, за да продават хероин и амфетамин. Схемата е прост. Редовните клиенти звънят на телефона на дилъра, който се казва Демир. От години обаче уличните дилъри смесват дрогата, като добавят витамини, стритина, прах и дори стрихнин. Целта да изкарат повече пари от всяка доза. Решихме да направим полеви наркотест. Какво сме си купили от дилъра? Какво показаха резултатите? И как хората на Демир реагираха, когато поискахме да сключим голяма сделка с амфетамини? Продължението на историята започва сега. Конкуренцията при продажбата на амфетамини на границата на гетото тук, на булевард Константин Величков, е изключително сериозна. Демир понякога стига до откровени конфликти със своите съседи, които също продават наркотици. Тъй като не сме редовни клиенти, още при първия разговор уговорихме пароли. Така лесно можем да се здобием с амфетамини, ако кажем, искам да се видя с Ани в 2 часа. Това означава, че ще купим 2 дози амфетамин. Демир рядко излиза от къщата си. Дрогата се продава от наркозависими от махалата. Кликчетата се крият по паркираните и изоставени таксиметрови автомобили. Така ако дойде полиция, дилърите няма да бъдат заловени с наркотиците. На втората среща поискахме сериозна доставка. Нам с Гърция след 10 дена искам да взема още нещо, но малко повече. 200 може ли? 200 грама. Да, на 5. Да? Да ми кажа някоя цена, да е малко по-нормално. Ма няма проблем за 200. Ами, той трябва да говори с тех, да види дали ще има. Това дойде прекалено много за Демир. След този разговор той спря да си вдига телефона. Оплашен е, че сме полицаи. Заради опасните примеси, които се съдържат в продаваните на улицата наркотици, решаваме да проверим какво се съдържа в пакетчето. Здобиваме се с наркотест, който изследва наличие на 10 вида наркотици, сред които хероин, кокаин, морфин и кетамин. Процедурата е лесна. Лакмусите трябва да се потопят в течността, където разтворихме съдържанието от пакетчето на Демир. След секунди резултатите са готови. Оказва се, че сме си купили коктейл, в който са забъркани амфетамини и метамфетамини. Тестът показва и нищожно количество на метилен диоксиметамфетамин, по-известен като екстази. Тази дрога продължава да се продава на улицата. Какви могат да бъдат последиците от този коктейл на смъртта? Отговорите ще потърсим от химикът Юлиан Караджов и съдебният психиатър Владимир Велинов. Здравейте! Здравейте! Господин Караджов, първо към вас. Наистина, какво е въздействието върху човешкия организъм, ако приеме подобна смесица между амфетамин и метамфетамин? Аз първо нямам вяра на тези коктейли. В смисъл, те са много приблизителни. Това е коктейл, който показва, че вътре има нещо наркотично и Сен Велинов сам знае, нито един съд не би приел такъв тест за доказателство. Тоест, това е основание за съправи... да, естествено, да се направи един сериозен анализ. Тоест, вътре има някакви амфетамини. Само това може да се каже. Значи, екстази съм 99% сигурен, че вътре няма и това просто нормално е тестовото подиша. Крайна сметка, това е ефтин тест. Аз обаче ви питам, какъв е резултата, ако един човешки организъм приеме смесица между амфетамин и метамфетамин? Разбира се, не е... Нали, никаква особена разлика, все едно, дали ще вземе едното, само едното или само другото. Нищо чудно, просто от едната торба да са обрали колкото има, примерно, останало, от другата и да са го смесили. Нещо, което се прави навсякъде по света. Дилерите, особено такова... доста ниско. Добре, тогава да говорим какво е въздействието на амфетамините. Да. И вдигане на самочувствието, физическа активност, приказливост. Много хора са чувствителни и ги хваща параноя. Си имах една позната на времето, която така след някоя друга седмица амфетамини беше започнала да си разглобява компютъра с отверката, за да търси
бръмбарите, които вътре са сложени от ЦРУ, КГБ, МОСАД, извънземните, рептилите и така нататък. Тоест, тя... И как завърши историята? Спря амфетамините или откри бръмбарите? Не. Всето и стана ясно, нали, че за да живееш някаква реална реалност, а не в някаква матрица, така пълна с кошмари, по-добре ги спреш. Но мисълта ми, има си хора, които си хващат една прекрасна параноя. Господин Велинов, тази параноя може ли да бъде повод за извършване на престъпление? Тежко? Може. Във вашата практика срещали ли сте подобни случаи? Може. Още повече, нали, това вече е друга реалност. Тя е болесна реалност. Това е една шизофреноподобна картина, направо да го кажа. И когато човек живее в този болестен свят, всякакви стимули от реалността се възприемат по друг начин. Бръмбари, само че бръмбарите могат да стигнат и до заплаха за живота и човек да започне да се защитава от това, че някой го наблюдава, някой следи или го застрашава. Тъй, че в поведението на един болен индивид много рязко се намесва предимно болестта, по-малко реалността. Естествено и двете присъстват. Господин Караджов, вие сте експерт от неправителствения сектор, който изследва от години наркопазара и въздействието на наркотиците върху подрастващите. Сега излезе наскоро една статистика, че сме трети в Европа по използване на амфетамини от младите хора, от до 18 години. Този много бърз достъп до наркотиците не е ли пагубен на практика? Как се отразяват подобно приемането на подобни вещества от младите неукрепнали организми? Ами, за мен е много трудно да кажа колко често употребяват. Тоест, имайте предвид, че тази цифра, която аз мернах там, 120 хиляди или някаква такава цифра, това са тези, които са употребили веднъж поне. Тоест, там имате хора от такива, които вече са в параноя, до такива, които веднъж са пробвали, казали се, добре, отчетох се и са превършили. Аз си мисля, че трябва да се погледне какво става в токсикологичните отделения, т.е. някъде където се забелязват проблемите. Но това, което искам да кажа на моите хора е, че съществува една така идея, че добре, да все пак никой не е умрял от амфети. Добре, аз имам познат, който е умрял от амфети. В смисъл, получи инсулт и умря. Всички знаеха, че от амфети. Той не беше пълен, нямаше някакви сърдечни заболявания, такива работи, беше достатъчно млад на 30 и няколко години и си умрял от инсулт, всички знаеха, че от амфетамин. Интересни познати имате. Вие не сте крили факта, че за да проучвате сте използвали. Амфетамини използвали ли сте до сега? О, амфетамини съм използвал преди повече от 30 години, когато горе-долу всичките студенти вземаха изпити на амфетамин. И вие сте се вземали изпитите на амфетамин? Не. Просто съм пробвал и това. Преди 30 години по време на... преди 89-та година? Да. Тогава как беше? Говоря за около 70. Как се забъркваха се в къща ли? Не, с фалшиви рецепти ги купуваха това от аптеката. С фалшиви рецепти? И това, между другото, е една от причините, поради която за амфетамините у нас след промените много късно се заговори, защото много хора от моето поколение съм виждал включително колеги, посочихте господин Велинов. Колеги на господин Велинов, които ми казват, ама какви глупости говорите, господин Караджов, амфетамините, нищо особено няма в тях, аз нали така съм си вземал изпитите. Тоест, може би 10 години у нас се говореше твърде малко за амфетамините, защото за много хора от моето поколение бяха нещо, което вземаш само за изпитите и толкова. Просто те не можеха да си представят сегашния стил. Добре, то да не прозвучи. Вие, надявам се, казвате на синовете си, на внуците си, ако имате, разбира се... На дъщерите си. Да не докосват това. Един детайл, ако мога да добавя, имаше да медикаменти, в които имаше фенамин за отслабване, официално се продаваха и в резултат на системна предписана употреба на тези медикаменти, пациентите правяха шизофреноподобни психози. Именно тая параноя, за която става дума, е още по-богата картина, но редовно предписан и редовно прилаган купен от аптеката медикамент. Кажете ми дали... Да, така беше. Препоръчвате? Не. А, не. Не. Един препоръчвам, съм виждал хора, които влизат в психоза. Защото съм достатъчно хора. Да, няма какво се очудвате, че познавам такива хора, защото това е начина да видиш реално проблемите. Нали? Просто... Те на улицата се виждат тия неща. На улицата обаче от скоро са се появили и други знаци. Обувки върху жиците.
този стар знак, който указва къде има депо за дрога, не е забравен и у нас. Все още дилерите в софийските квартали използват това обозначение към своите клиенти. Защо обаче полицията бездейства? И до кога по улиците у нас ще висят чифт маратонки като знак към този, който търси дрога? Няма да се откажем да задаваме този въпрос. Ето на какво се натъкнахме в София. Това е престижният квартал на София, наречен Изток. Тук квадратен метър жилищна площ надхвърля 1000 евро. Освен заможни софиянци, в Изток живеят и много дипломати. Това са чифт обувки, закачени на жици на две съседни пръсечки. Проверихме, знаят ли зависимите какво означава този знак. Закачените чифт обувки на тело, на жица или на стълб или на дърво. Това е от Америка, там в гетото, където има закачени такива обувки, означава, че къщата, пред които са закачени, има човек, който продава наркотици. Това е като знак. Някъде преди 15 години в Америка се създава модата, където има дрога, да се оставят кецове. Според престъпните хроники, приумицата започва през 1998 година в Атлантик Сити, когато младеж на 23 години в разговор по телефона с наркопласьор дава обяснение къде живее и уточнява, че като ориентир ще закачи старите си кецове на жицата пред тях. Hello, my friends. This is Peter Paul Brizola. Здравейте, приятели! Виждали ли сте тези обувки в квартала си? Знаете ли за какво са предназначени тези обувки? В много случаи в гетото, например, те са символ за това, че в близост се продава нелегално дрога. Могат да ти посочат и място, откъдето да си купиш незаконно оръжие. Подобни опознавателни клипчета се разпространяват свободно в интернет. Има и много документални филми по темата. Правилото е обувките винаги да са мъжки. Женски токчета или сандали никога не се използват. Със знаците добре запознати са и родните пласьори и зависими. Знае ли обаче полицията за това? Полицаите знаят всичко. Има ли нещо, което полицията да не знае? И по обувките си висят така дори в София по разни въжета и никой не ги притеснява? Никой не ги притеснява. Защо? Защото се плащат. Защо? На кого обикновено? На кварталния? Да. В повечето случаи е на много ниско ниво. Истината е, че често полицаите премахват висящите обувки, но само след броени дни дилерите на наркотици отново маркират районите си по обичайния начин. А дилерите в повечето случаи са непълнолетни и дори да бъдат заловени, не могат да бъдат осъдени. Всеки квартал има по един. Всеки квартал има по един, който държи квартала. Има някой с по два квартала. Барбско. Да. И си имат своите хора. И оттам нататък веригата стига до 15 годишните. Винаги е било така. Винаги крайният дилър е под 18 години. Борбата с висящите кецове или маратонки продължава както в цял свят, така и у нас. А чуденето на непросветените минувачи продължава. Хората често са озадачени. Защо му е на човек да захвърли протритите си гуменки на жицата, вместо да ги изхвърли в кофата за буклук? Химикът Юлиан Караджов и съдебният психиатър Владимир Велинов са в студиото. Вие виждали ли сте във вашите квартали подобни обувки? Аз мога не, но съм виждал другаде. И аз не съм виждал. Сега за първи път ли разбирате, че това са знаци? Защото, между другото, обикновените минувачи гледат България вече, гледаме или само напред, или в земята. Никой не гледа какво виси по жиците, обаче явно знаците се поставят там, където трябва. Аз съм виждал в някои квартали и знам, че има така, това е даже не точно дилъри, а знак за принадлежност към определена банда в щатите и така. Е, това са в щатите. Да. Тук в България просто е знак, че наблизо се намира трева, която може да се купи. И тук да дойдем до тази любима тема за някои. Трябва ли да се легализират леките наркотици според вас? Какво означава трябва ли? Много странно поставяте въпроса. Трябва ли? Значи, то се вижда, че в момента имаме един закон, който просто не работи. Той момчето го казва. Дива ли си плаща на когото трябва и така нататък. В това изследване, което на времето правихме, там в екипа, освен мен, имаше двама достатъчно висши полицаи. Там черно на бяло си написано на какво ниво, колко се плаща и така нататък. И
Няма какво да ви лъжа. В Щатите е същата системата. И там се плаща на полицията. Навсякъде по света се плаща на полицията. Значи имаме една система, която от 100 години не работи. Защото в момента, ако искате да си купите, каквото искате да си купите, можете да си купите. Е, не? Това се го показахме и ние самите. Да. Но това не означава, че трябва да се примири между другото с това, защото това, че лесно се стига до покупка на наркотици, по никакъв начин не би трябвало да означава, че те трябва да бъдат легализирани и разрешени. Вие как мислите по този въпрос? Когато нещо не работи, значи Айнщайн го е казал. Ако правиш нещо отново, отново, отново и всеки път става издънка, просто трябва да измислиш нещо друго. Вие виждате в момента, примерно, ако говорим за марихуаната. Тя е легална в Уругвай, в три американски щата вече. Най-вероятно, близките 5 години ще станат много. Декриминализирана е в десетки страни. Нищо не се е случило. Нищо. Освен, че полицията не се занимава с глупости. Расте ли престъпността, господин Велинов, според вас? Статистика, да ще го кажа, аз не бих могъл, защото не съм запознат с това. Не мога да ви кажа статистиката от Колорадо, примерно, където от една година имаме легална марихуана. Имаме намаляване на престъпността. Възможно ли е от използването на марихуана да се стигне до последваща зависимост от по-тежки наркотици? Относително е, защото преходът от по-лек към по-тежък наркотик е въпрос на личен избор. Някой ще се ограничи само на това ниво, някой ще затъне малко по-дълбоко. Тъй, че възможно е, да, но дали непременно се случва, трудно бих казал категорично да. Не е сигурно. Всеки индивид по-различен по свой начин употребява. Въпросът е в чистотата обаче на наркотиците, които се предлагат в България. Изключително ниска. Кажете ми какви са вашите наблюдения. Изключително ниска. Значи от тези неща, които съм виждал, т.е. от време на време съм се добирал до някакви данни от Института по криминалистика или... Просто съм разговарял с други хора, които имат достъп до такива данни и сравнявам с това, което е в Западна Европа, примерно. Тоест, може да се каже, че в България наркотиците са изключително некачествени. Тоест, смисъл, има много примеси? Мръсни. Еми, да кажем, че се състоят предимно от примеси. Така, и, какво като куриоз мога да ви кажа, че имаше няколко пъти се опитвали български производители на амфетамини да пробият, примерно, на пазара в Германия. Но е голям пазар. Много пари малко се направят произвеждащо коефтино. Просто германците казват, че извинявайте, ама това просто... Какво слагат? Еми вътре имат, да речем, ако имат 20-30% амфетамин, всичко останалото е каквото си искат. Какво? Еми има кофеин страшно много. Т.е. има партиди амфетамин. Това на децата го казвам, бе, пи едно двойно кафе, ефекта ще е същия. В крайна сметка, за какво плащаш много повече за горе-долу също? Има обикновено някакъв местен анестетик, така местна опойка, за да може като го смъркаш да не те боли в носа, защото амфетамина боли много силно. И каквото дилър е решил да сложи. Хероина тук е пословично, нискокачествен, с няколко процента съдържание на активно вещество. Примерно в Западна Европа, за в Щатите... Ами кокаина също, ама той кокаина в момента по цял свят е проблема, че той пристига мръсен още от Колумбия, където слагат някакъв ветеринарен препарат в него и никой не може да разбере защо. Да лъжат тестове ли, дявол знае за какво, но в момента това е проблем по цял свят. Кокаина от Колумбия си пристига мръсен. Така, да продължим с още едно видео. Дилърите отдавна не са само по улицата и в заведенията. Доставките стават по поръчка в Skype или в Facebook. Сайтове, базирани в Западна Европа, продават дори семена от различни сортове марихуана. С фалшив профил влязохме в контакт с дилърите. Вижте докъде стигнахме в комуникацията. Глобалната мрежа отдавна се е превърнала в най-големия дилър на наркотици. Избираме на случайен принцип един от сайтовете, базиран в Великобритания. Връзката се осъществява само по интернет, а на посочения телефон не отговаря никой. Здравейте, пише ви от България. До сега не съм ползвал услугите ви. Искам да си поръчам семена. Интересуваме за колко време идва доставката. Тъй като мога да имам проблеми с полицията заради пратката, ме интересува с какви етикети идва доставката и в каква опаковка.
Отговорът пристига след 3 часа. Получаваме писмо от човек, който се представя като Били. Той очевидно използва Google преводач на български, за да зарибява потенциалните си клиенти. Благодарим ви, че се свързахте с нас. Тук имаме набор от различни методи за доставка, които са описани по-долу. Всички методи за доставка с Телт ще доставят вашите семена като преопаковани. Ако бихте искали да получите вашите семена в оригиналната им опаковка, моля не избирайте с Телт метод за доставка. Моля не се колебайте да се обърнете към нас, ако имате нужда от допълнителна информация. Методът за доставка Стелт, за който говори дилърът, е изключително любопитен. Дрогата се крие в части от ПВЦ тръби, устойчиви на удар. Те се поставят в плюшени играчки. Дилърите гарантират, че доставката е в обикновени немаркирани бели пликове, а за допълнителна сигурност семената могат да бъдат поставени и в опаковка на DVD. Цената на невидимата Стелт доставка е 3 паунда и 50 пенса. Адресът, който продавачите на семена от марихуана са оставили, е пощенска кутия в Шефилд. Бизнесът им по всяка вероятност е успешен, тъй като същата пощенска кутия е оставена за контакт и на друг сайт за продажба на семена от марихуана. Там обаче са много по-експедитивни. Поръчката е бърза. Избираме си семена и изпращаме заявка. Минути по-късно заявката ни е обработена. На електронната си поща получаваме оформен документ за поръчката си. Цената е 11 паунда, но доставчиците начисляват и такса от 8 паунда транспортни разходи. Доставката пристига до клиента за 2, а най-късно за 4 работни дни. Ако бъдат разкрити обаче, всеки един от клиентите рискува да бъде осъден. The weed is going like my erection. Look, I never told you where I was from. Some call me rebel, I'm Dr. Green Thumb. Така, химикът Юлиан Караджов и съдебен психиатър Владимир Велинов са в студиото. Семена споръчахме, господин Караджов. Скъпи. Скъпичко е. Най-вероятно заради стелт доставката, която е... Не, 11 паунда на семка е доста скъпо от цените. Това са... Това... Знае. Не искам да звучи като реклама. Не трябва да звучи евро. Това. Какво? Между 6 и 12 евро са така цените на хубавите. Значи пак сме попаднали на хора, които искат да печелят. Това са феминизирани семена. Да, между другото, тук да уточним каква е разликата между феминизирани и обикновени семена? А от феминизираните израства само женско растение. Повечето хора не знаят, че растенията се делят по този начин. Да. Тополата, конопа, един куп растения имат мъжки и женски. При конопа се използва само женското растение за производство на... Сега да ви попитам качеството на марихуаната в България. Какво казахте за примесите в хероина, в кокаина, на марихуаната? Ми общо взето е да речем на нормално европейско ниво. Цените само са много високи. България е много по-скъпа, отколкото навън. Това може би защото опасността е по-сериозна. Ми, може би, но не е по-сериозна опасността. Не знам, просто може би има, в голяма степен това се дължи на един монопол, който се установи преди 10-12 години и от тогава цените рязко се вдигнаха. Господин Велинов, смятате ли, че използването на подобна на марихуана може да предизвика в един организъм желание за престъпление? Много кратко, че приключваме. Не бих казал, марихуаната има други ефекти. Там е релаксацията, благодушието и така нататък. Но при предозиране, при напушване, може да се получи психоза. И вече в тази психоза, като душевно разстройство, може да се стигне до някакви неадекватни, включително и опасни прояви. И все пак да призовем нашите зрители изобщо да не използват наркотици, защото... Те използват алкохол. И така, още нещо. Да говорим за наркотици. Алкохол е наркотик. Нека се разберем. Значи това разделяне на легалното не е наркотик, това е абсолютно недопустимо. От всеки университет по света просто ще ви изгорят от изпит. Ако се опитате да кажа, че алкохол, тютюна и кафето не са наркотици. Дори без да съм използвал нищо за преди изпитите, само една дума. Едната дума е, че употребата на конопа в нашата традиция, на времето прадедите ни са пушили гръсти, а прабабите ни са си правили чай от коноп, който е част от ежедневието. Добре, Жега продължава след минути, останете с нас. Още интересни криминални истории очаквайте следващата седмица. До тогава може да коментирате темите във Facebook страницата на предаването. Може да подавате сигнали на имейл jega@tv7.bg. Благодаря ви за доверието.